Карбон. Карбон. Червена кожа. Черна кожа. Контрастен шеф. Адаптивно въздушно окачване. Масаж и вентилация на предните седалки. 4-зонален климатик. Компас на таблото и приложение за офроуд. Head-up дисплей. Стереосистема Bose. Индукционно зарядно. Плавно затваряне на вратите. Черни спортни накрайници. Арки на калниците в основния цвят. 90 литров резервоар. Затъмнени задни светлини. LED фарове. Първият собственик на този Кайен с първа регистрация от 7 месец 2021 година определено е отбелязал почти всяка важна опция. А днес той е проверен по 111 точки и сертифициран по програмата Porsche Approved, която ви дава и 12 месеца гаранция. Запознайте се с това и с други предложения по програмата Porsche Approved онлайн на finder.porsche.com.